Здравей! Знаеш ли какво е перинатален център? Сега с удоволствие ще ти обясня. Казвам се Диана Томова и съм педиатър в клиниката Винтерберг в град Саарбрюкен. Грижа се за недоносени бебета и болни новородени. Какво означава перинатален център от ниво 1? В Германия перинатален център от ниво 1 е най-високо специализираното ниво за грижа на недоносени бебета и болни новородени. В нашата клиника ще получиш най-добрата и специализирана грижа по време на бременността и след раждането на детето. В провинция Саарланд има две болници с перинатален център от ниво 1, като в град Саарбрюкен клиниката Винтерберг е единствената болница с това ниво на грижа. В болницата ние се грижим както за недоносени новородени с тегло под 500 грама, така и за болни новородени, които се нуждаят от денонощна грижа. Всички звена в родилната грижа в болницата са свързани, за да може да се даде най-добрата грижа за новородените бебета. За съжаление, не е възможно да се планира кога и дали едно дете ще се нуждае от нашата помощ след раждането. Повечето пъти оставаме на заден план, но когато има нужда от нас, ние сме на разположение веднага, както въздушната възглавница в колата, която се задейства незабавно. Важно да се знае, при проблемна бременност преди 32-а гестационна седмица или преди 6-ти месец, винаги се обръщайте директно към перинатален център от ниво 1. По този начин, в случай на преждевременно раждане, ще предотвратите отделянето на новороденото от майката и ще имате възможност да прегърнете своето дете, макар и то да има нужда от медицинска помощ. Детето ти ще бъде с теб и пътят до дома няма да е дълъг. Така ще можеш ежедневно да гушкаш своето бебе и връзката майка-дете може да бъде пълноценно изградена още от първия ден. Клиниката по неонатология има и награда за особена грижа към новородените Babyfreundlicher Perinatalzentrum Level 1. Това признание в Германия не е често срещано и се цени високо, защото показва особената грижа и стандартите, които болницата покрива при грижата за недоносени бебета и новородени. Но грижата към новороденото при нас не приключва с изписването на детето от болницата. Ние предлагаме социална грижа, Sozialmedizinische Nachsorge, от нашите медицински сестри с дългогодишен опит при организиране на необходимите за детето медицински грижи и след изписването. Клиниката по гинекология и неонатология са на ваше разположение и ще осигурят грижа от най-високо ниво за теб и твоето новородено за един бъдещ съвместен живот.